Мераба, Херкези. Добре се учиш, добре се учиш. Вие сте с най-добрия канал за презентиране на футбол и футболни стадиони, а именно на стадион с телефон. Днеска отново сме започваме нашата обиколка от нашия хъб, а именно Бишопс Ротфорд. Намираме се на трейн стейшена, както му предположите, Окимобил отново почива днеска. Баварец е в гараж този път. И няма да изза на разходка. Но забравяме се, представяме се пак Миро Питен съм аз, ако сте ме забравили. И съответно Оки Лан. Така че време наистина за нов епизод, за нов готин стадион. Том сме с влака, сме се запърли към Лондон. Да, дестинацията ви е ясна. Този път няма да бъде над 100 годишен стадион, а точно обратното е един изключително нов и модерен стадион, който сравнително скоро беше построен. Да, малкият жокер, който мога да дадем е, че няма на 12-13 години стадион. На 40 минутки от Бишопс Ротфорд с директно влакчето отиваме към стадиона. Ще спрем на Мол Стратфорд. Ако имаме време малко да направим някакъв шопинг, ако не, директно към стадиона. Те първа става интересно. Айде, пув-пав влакчето и към Лондон. Ето ни отново заедно, след леката ни разходка и с Стратфорд шопинг център. Както може да видите, бат Миро се е напазарал разни работи, опита се да опразни целия шопинг център, ама е малко голем чек и парите не стигат. Като виждаме колко ми е голяма чанта, всичко съм изкупил. Бърз, наистина много бърз шопинг и време вече да се насочим към нашата основна цел за днес. Който ни гледа епизодите от Лондон, вече най-вероятно се е досетил. Но днескашния епизод сме се заселили към Queen Elizabeth Park, Олимпийския стадион, който е дом на местния West Ham United. А вече кой ще е двубой, който ще наблюдаваме, ще разберете като стигнем и до стадиона. Ами той е на 10 минутки пеша, така че запътваме се натам. Айде! И ето най-накрая вече се намираме през стадиона на Уест Хем. И кого намерихме тук? Господин Бобсън, мистер Фен Сектор. И общата ни любов към футбола ни събира. Сбира на стадион с телефон. Ни събира. Ни събира. Как го сглобихте, как импровизирахме. Голяма рима, просто... Хубаво се получи. Липсва ни рапъра Камен Чолаков, той ги праска най-добре в римите, ама... Другия път трябва да вземе и него. Той между другото е по-добрата версия на 100 кила. Да. Той е по-тежката версия на 100 кила. Много готин човек. Българския Рик Рос. Да. И накрая хора, някак се успяхме да се засечем с Боби на телефон. За наша жалост ще сме в различни сектори, няма да наблюдаваме матча заедно, но... За сметка на това мислим да пием една бира преди матча заедно. Да, това ще се случи, но сега първо да влезем да оставим някакви пари. Защото аз трябва след това да вземам пари от фейшопа. Някои вече са оставили. Добре хора, пращаме го него към фейшопа и лека по лека към стадиона. Айде. Гюле. Гюле.
вече сме на стадиона и сме в очакване на започване на двубоя, но не казваме кой ще бъде двубоя. Това вече е ясно, че единият отбор е Нюкасъл, другия ще бъде... Единият отбор е Уест Хем. Но ти каза кой ще бъде противника. Нюкасъл, Уест Хем се намират на 15-та позиция, съответно Нюкасъл са 7-ми и този двубой е много по-важен за Нюкасъл, но пък за сметка на това тяхните мисли са насочени за матча за Карабао Къп финала срещу Ливърпул, така че днес според мен Уест Хем са фаворит в този двубой. Но аз се държа на моята прогноза 3-1 за Нюкасъл. Няма че решаваме на Уест Хем. Аз продължавам да паря 2-1 за Уест Хем. Значи готови сме за топ футбол и... Очаквайте на полувремето включване. Number 19, Edson Alvarez. Number 20, our captain, Gerard Bowen. The fourth official has indicated there will be a minimum of 6 additional minutes. И така ето ни след края на двубоя между Уест Хем и Нюкасъл. На полувремето не се включихме, тъй като матчът беше изключително скучен през първата част. Почти нямаше положение, 0-0. Второто полувреме... Уест Хем изтърваха чисто положение в началото на матча, имаше... първата минута. Точно така, в първите минутки имаше така живец, после първото полувреме матча наистина умря. През втората част пак в началните минути беше така по-високо темпото, стигна се и до гол, крайният резултат е 0-1 за Нюкасъл, така че поздравления, ти поне позна крайния победител за разлика от мен. По едното време се бях притеснил, че ще ударим граната и че матчът свърши 0-0, но и този път не успяхме. Да, видяхме гол, но цялостно впечатленията мисля, че Нюкасъл бяха по-добри отбор. Да, Уест Хем много слабо представяне в този двубой. Често казвам, не ми харесаха, но пък впечатленията ни от Лондон Стадиум са топ. Да, ние сме били на матч преди 2 години, да, тук споменахме по-рано. Тук гледахме преди 2 години един двубой за Лига Европа между Уест Хем и Андерлехт. Последствие пък Уест Хем спечелиха турнира и сега реално ни е второ посещение. Тук може би най-якото е в началото, когато малко преди излязат отборите има така светлинно шоу с огньове, цялостно създава атмосфера. Така известните балончета, които пускат и съответно песента химна на Уест Хем. Това също със сигурност заслужава да се види, да. Да, но като цял топ стадион, в смисъл, когато феновете решат да дигнат малко шум, акустиката е много добра. Просто за наш късмет оцелихме малко скучен мач днеска, но ако имате шанс да посетете стадиона, наистина се заслужава. И тук е момента да дадем и нашите оценки. Аз смея да дам като моя една шестица, тъй като самия матч, продукцията не ми хареса. Очаквах много повече от двата отбора. Значи Батко Вемиро пак дава висока оценка, аз този път ще ги застрелям с 4. Даже четворката е много. Аз винаги съм щедър, винаги така гледам да дам колко се може по-висок, но щом давам 6, не на база стадиона. Стадиона е нов, хубав, има атмосфера, но матчът е представлението, което гледахме, не беше от марката Висша лига и съответно футбол от най-високо ниво. Да. Но благодаря, че отново бяхте с нас, Тешекюр. Да коментирате, лайквате, шервате, кои стадиони искате да посетим и така, съответно очаквайте и новите епизоди, които също ще бъдат интересни. Айде, гюле!